Здравейте, аз съм Мишо, а това е петъчният епизод на шоуто Новините тази седмица, което не е точно шоу, а видео за нещата от новините, които са ми интересни. И днес започваме с най-големия обир в историята на България. Около 40 милиона лева е откраднала бандата от трезора на столичния булевард Евлоги Георгиев. До момента най-голямата официално обявена открадната сума е била 700 000 лева в евробанкноти, която пазил бизнесмен. Въпреки че това е най-големият обир у нас, определено не е първият през последната година. Това говори страшно много за качеството на изграждане и охрана на трезорите и банките у нас изобщо. И знам, че кражбата е престъпление и така нататък, но все пак за да организираш такова нещо са нужни хора, които със сигурност имат умения и така да се каже предприемачески дух. И въпреки че е нередно, все пак е впечатляващо постижение. Изобщо не завиждам на банките, които тепърва ще трябва да убеждават бъдещите си клиенти в сигурността на трезорите. И мисля, че особено на служителите в PR отделите на банките средната продължителност на живота рязко ще спадне. Продължаваме с една тема, по която мога да си мрънкам с часове, а именно компютърните игри. Тормозът върху деца, класа и семейството е с 40% повече, отколкото този в интернет. Сочат данните на изследване, представено днес от доктор Стефания Димитрова. Тя е председател на фондация Мадъра България, един от организаторите на Международния форум "Не на тормоза с електронни средства над деца", който се провежда днес и утре в столица. Не вдигайте паника около компютърните игри с насилие, посъветва пък координаторът на Националния център за безопасен интернет у нас, Георги Апостолов. Не знаех, че имаме такъв център. Според него основно значение има в каква среда расте детето, как се възпитава, каква е емоционалната му стабилност и лабилност. В зависимост от това, при част от подрастващите, игрите с насилие могат да повлияят на поведението им в реалния живот. Виж, вече с това съм напълно съгласен. Родителите и само родителите са отговорни за това какво прави детето им на компютъра. Когато липсва ограничение от тяхна страна, естествено, че детето ще прави каквото си иска. Всеки съвременен интернет браузър има функции за ограничаване на посещението на определени сайтове и това е най-малкото, което може да се направи като контролираща мярка. Освен това, извинението, че родителя не знаел как стават тези технически неща, изобщо не е валидно. Значи можете да търсите простоти из Google в обедната почивка, а не можете да потърсите как стават елементарни операции, които са за доброто на децата ви. Ако тепърва трябва да ограничавате детето си от поредната кървава игра, да го накарате на сила да си напише домашното и утре имате среща с директора, понеже детето е наръгало с нож свой съученик или му е извадило окото или нещо от сорта. Съжалявам, че ще ви го кажа, но сте се провалили като родител и то здраво. Вие и само вие с невежеството си и пасивността си сте виновни за това какво се случва на детето ви. Не са виновни игрите, не е виновен интернет или нещо друго, а само вие и това, че просто сте тъпи. Извинявам се за мрънкането, по принцип съм сравнително позитивен човек, но тъпите родители просто много ме ядосват. Нека продължим с нещо по-весело. Международната компания за доставки на пици по интернет Domino Pizza смята да отвори пицария на Луната. Идеята е на японския клон на компанията. В проекта ще участва и японска строителна фирма. Според оценките проектът ще струва 1,67 трилиона йени, което е около 13,4 милиарда лири. От тях само 560 милиарда ще бъдат нужни за транспортирането до Луната на 70 тона строителни материали и на оборудването за производството на пица. Транспортирането ще стане с 15 космически кораба. За производството на бетона, нужен за построяването на пицарията, ще се използват лунните минерални залежи, като така суровината ще струва на инициаторите на проекта около 194 милиарда йени. Представете си само колко ще е яко да работиш във въпросната пицария и някой да те попита каква ти е работата. О, нищо особено, просто в първата пицария на Луната. И последната новина за днес е нещо леко гнусно, може би. Холандски учени са използвали животински клетки, за да създадат изкуствено месо. Първият експериментален месен продукт ще е готов за консумация до 6 месеца. Продуктът, наречен месо от епроветка, се състои от хиляди стволови клетки, които се мултиплицират и образуват ленти мускулна тъкан. Въпросният проект не е новина, но явно вече е в сравнително напреднал стадий. Като естествено отначало въпросното месо ще е изключително скъпо,
Но ако започне да се произвежда масово, би могло да се превърне в една по-евтина алтернатива на месото отгледано, така да се каже, на кокъл. Вие бихте ли яли подобно отгледано месо? Абстрахирайте се от думата лабораторно и си представете, че продуктът по нищо не се отличава от традиционното месо. Същото е на вкус, няма странични ефекти за човешки организъм и е на половин цена, например. Оставете ми коментар по въпроса под видеото. И това беше всичко, което ме вълнуваше днес. Линковете към новините са под видеото. Аз съм Мишо и ще се видим в понеделник.